Мариче, сега, не дей се тревожи, сватбичката ще я направим. Ти виждаш вече колко 6 месеца ние не можем да изкараме 1 лев. Сега там едни богати хора ми обещаха, ще ми дадат някой лев и ще ти я направим сватбата. Ще облечем роклята, ще те видим. Преди няколко месеца ще да стане сватбата с Марийка и Светлин. Обаче на Чичо Христо нещо му стана на сърцето и го приеха в болницата. И от тогава Марийка си мечта и за сватба. Марийка носи името на Дева Мария. И зато и се казва Мария. Беше по-слаба. Тя обича много да яде захар. И ние се притесняваме, че ако продължава така, роклята няма да стане. Като дойде сватба. Пайса! Пайса! И ти не знаеш, а? Ето за това, не? При мен непрекъснато има движение на хора. Идват месец, 2, 3, година, 2, едни заминават. Две от момчетата, освобождавайки от сиропиталището, от дом за сираци, нямат къде да отидат, намират моя адрес, обаждат ми се и аз ходих ги прибрах и до ден днешен се спремена. Едното момиче е от дом за сираци от Главница, другото е от Овча могила, имам едно от Могилино, имам момче, което приятелката му дойде при мен, той ми се обади по телефона, мога ли да дойда при моята приятелка и аз му казах, че може. Приятелката му роди преди 7 месеца и си имаме и беби. Аз се казвам Юлиян. Кръстен съм на месец юли. Чичо Христо ми вика на много известен герой от филм. Урко, айде бе! Айде ставай да вървим на сметището, бе! То аз едно, че съм си в бунището. И без това всичко е оттам. През живота си не съм имал един скучен ден. Напрегнати да, но скучен не. От 15 години прибирам такива деца. В момента съм ги настанил в бивша ветеринарна лечебница. Давам им занаяти, уча ги да ни лъжат, да ни крадят, да не се бият. Да могат да се справят в живота. Тъй, сега, момчета, искаме тук нещо да се почисти. Да се почисти, ще има и проверки. И тук те всичките найлони трябва да се съберат и да се закарат долу на сметището. От 1982 година се занимавам с буклуджийския занаят. Преди 1989 година се печеляха добри пари. Сега в последните 3 години
почти няма какво да се извлича от буклука. Намирал съм какво ли не преди. Кафе-машина, касетофон, радио, пепелник, череп, костюм, халат съм намирал. Много работи, от всичко по-малко. Ама сега е виновна световната криза. И положението стана много зле. Няма никъде работа и няма какво да се еде. Даже вафлите на бунището намаляха. Сега си мечтая да си намеря лагер за колелото си. Каква е тази снишка? Едай да я видим. Едай. Ела тук те се, ела. Ела да видим каква е тази снишка си. Той приказки е. Славя ти розата. Тя хубава книжка ме нарича. Тя трябва да е занцем за бебенцата си. Той има и картинки. Я гледай какво нещо тук. Я гледай. Това е безспорно истински влюбен, казва Славият. Това, за което аз пея, той изстрадва. Което е радост за мен, за него е мъка. Наистина, любовта е чудно нещо. Тя е по-скъпоценна от изморите и струва повече от хубавите опали. Бяхме в един и същи дом с Марийка. Тя нищо не може да прави. Нито да чете, нито да пише. Ако не беше Чичо Христо, до сега да е станало най-лошото с нея. И аз имах една приятелка, ма тя избяга. Сега чуваш ли ме добре? Планка, тук те с тези моите дечарлуги. Нали имам тук едно момиченце, тук те дете искат да се женят, да правят сватба. Не, той но знае, че аз парички нямам. 20 от тези деца, деца край мене, сираците. Нито имам представа кога е заето, кога не е, той се занимава Анатолий там с резерватите си, той си подрежда работите. Добре, всичко добро, Планко, чао. Ти насам бе. На тебе. Ти тук на той. О, да. Те на този прозорче, тъй ли? Темча мрежата горе я сложихме, моето момиченце. Можеш да си отваряш прозореца, да може да влиза чист въздух и чернолини. И през деня да може да купуваш. Сега утре, понеделник, живот и здраве, какво трябва да се вземе за бебчето? Пиренца. Пиренца, да. Данчо, на смукателя тръбичката трябва